С кворум на ръба започна първото пленарно заседание след раздора на коалицията. Още 13, ей! Тъмън, почти. Ема ето, увеличават се. Прекратявам регистрацията. 121 народни представители са се регистрирали, има кворум. Откривам заседанието. В крайна сметка работата на парламента започна. С нея и първите спорове, кой да бъде председател на Временната комисия за установяване на факти и обстоятелства относно газовите връзки Южен поток и Турски поток. Нито кандидатът на Продължаваме промяната, нито на ДПС получиха необходимите брой гласове. А председателят на парламента взе решението в свои ръце и обяви, че Временната комисия ще оглави кандидатът на Продължаваме промяната. Обявявам Иван Манев за председател на Временната комисия въз основа на това, че е получил повече гласове. Заповядайте, госпожо. Изказването на председателят стана повод за напрежение и за първата атака от довчерашните партньори от Има такъв народ. Вие така разбирате ли, че от тук нататък този парламент, ако иска да оцелее още няколко дни, ще се управлява с консенсус? Наясно ли сте? Мисля, виждате ли го? Ще изберем консенсус на кандидатура за председател. Няма вече да има доминация, защото няма мнозинство. Няма. Няма да назначите шеф на КОМПИ. Няма. Който вие сте решили. Господин, няма да приемете закон за КОМПИ, както малко, вие сте решили. Малко към мен в процедурата. Така че, процедурата, господин председател, да. Вземете си почивка наистина. Може ли да обявите за първия кандидат колко гласуваха и колко има за, има ли 50+1, и за втория колко гласуваха, има ли 50+1. Тогава вече, ако и за двамата е имало, може да изберете между един от двамата. Но ако и двамата не са постигнали 50+1 от гласувалите, няма как да обявите един от който идея, защото така сте решил. Тоест, никой от двамата не е събрал необходимите гласове, 50+1 от гласувалите. Кое е толкова сложно? Господин председател, вие се произнесохте точно в стила на Продължаваме промяната, както се работи от избирането на правителството. След почивката председателят на парламента призна своята грешка. Последваха редица прегласувания. В крайна сметка председател не беше избран.